Аплодисменти за детска школа по танци Emotion Dancing School, които ще изпълнят своят прекрасен шопски танц. Браво, браво! Прекрасни деца, прекрасни! Заслужени аплодисменти и разбира се, и какво друго, освен шопски танц. Останете тук при мен, искам да ви попитам нещо. Елате към мен. Кой от вас беше в Натиграеме и помни ли нещо от гостуването? Спомняте ли си? Кой гостува да вдигне ръка? Я ела сега да ми кажеш, какво си? Ела тук при мен, как се казваш? Анжела. Анжела.
А какво си спомняш от гостуването в студиото на Надиграйме? Че играхме, бяхме гости. Играхте какво? Мамбо. Някакъв модерен танц играхте, нали? Два. А кои са ви по-любими танци? Българските или модерните? Всички. Всичките обичате да играете. Да. Като пораснеш, искаш ли да станеш танцор? Да. А някой в семейството танцува ли? Не. Никой? Да. Пак единствен танцор. Аплодисменти за тези прекрасни деца и разбира се за техните ръководители. Благодаря ви, деца.